Ми е готино Ширин. Майко! Добро ви утро. Отиваме на закуска, да папаме, защото сме гладни. Нормално. После ще се оправим и отиваме към Лувъра. Какво се случва тук? Какво се случва? Шеф, избирай масичка. Охо, кексове, Саша, види как се яде. Сега виждаме две френски кифли. Тук що си взехме макарони. Ама не говорим за макароните пастата, си взехме ето тези. Са някакви сладки неща, които вече си харесва. Ама аз не им съм нравя много, защото има вкусен стиропор, сладък стиропор, така цяло. Сега се насочваме към Лувъра, за да го разгледаме. Буквално ще ни трябва цял ден, за да може да разгледаме Лувъра. Но ще видим най-важните неща. Ще гледаме после пак да минем из Айфелова такова, арката и ако не остане време, ще разгледаме и някакви други неща. В момента сме на моста Pont de Ar, или може би не го казвам правилно. Сме точно срещу реката, Айфелова такова спада някъде ето тук и сме на броени метри от Лувъра. Ще влезем вътре да разгледаме. Няма да може да разгледаме целия Лувър, но все пак ще се опитаме да разгледаме колкото се може повече. Билетите не са много скъпи. Като цяло 45 евро на човек се води, но мисля, че е добре. Не е някаква бомбастична цена. Забравихме най-важното, катинарчетата. Трябваше и ние да си вземем, но просто ги забравихме. После най-вероятно ще се пуснем надолу по реката, в смисъл надолу и да сме близо до реката и пак ще минем през Айфеловата кула. Намираме се точно вътре в сградата до Лувъра, срещу мен е пирамидата и павилион Денон. Така да се чете, не знам, най-вероятно. Интересно е, че всички хора пробват това с пръста в пирамидата, което е малко траш, ама тъй. Сега ще видим да си... ето арката, бе. Кой снима? Тук зад мене виждам корабче. Супер много се кефя. Стих с един приятел за съня му, където вика брат, фенува кораби, реки, вика накрая какво става, вика не искаш да питаш. Както и да е, сенсори. Отиваме към Нотърдам и то всъщност е Нотърдам, отделно. Отиваме на там, искаме да видим катедралата и след това ще се насочим за малка къса почивка към нас. И вечерта ще излезем, ще постоим до късно, защото утре се прибираме. Което е, нали? Не е кой знае колко готино, но все пак нямаме много време и по-скоро не разполагаме с много време. За това, че просто сега ще се опитаме да вземем възможно най-много от Париж. После се прибираме пак на работа. Тъпо, ама няма начин. Пак ще дойдем със сигурност, но може би ще си харесаме и друга дестинация. Ще пусна Инстаграма в биото и там ще пускам квестове къде да отидем. Пак за 3-4 дена, но най-вероятно ще е пак някоя топла държава. Ще ядеме японска храна. Питахме за рамен, ама нямат. И сега ще пробваме да хапнем от тия. И ако случайно не ни хареса, късмет. Ще търсим някакъв друг китайски или японски ресторант. Като цяло тук обстановката е окей. Сефе, какво е за?
Ти. Душичка. Втори път ще пробвам нещо различно от араме. Някаква супа. Която принципно е... Ай, може да правя с печките гъс. Която е... Ще станеш гладен. Да. Принципно е люта. Но... Тия хора белици нямат ли, бе? Това са им. Пари. Добре. Продължаваш да си имаш и... Да дадем ми се смя. Не, за много вкусно и чинията даун. Хареса ти? Пав. След като ние си взехме катинарче, тук искаш ли го сложим? Да, то... Не, обратно. Ще има така по-добре. Добре. Скъж няма да натисна. Чече ключовете са в нея. Оп. Хайде, ние си имаме катинарче. След като на 19 април 2019 година Нотърдам горя, все още текат ремонти по него. Вече сме 2024 година, но като гледам, французите действат с пълна сила. Красива катедрала, но просто след опустошителния пожар, възстановяването и сигурно ще трае доста време. То се виждат и скелетите все още, но като цяло е много красиво. Както казах, ремонтът е пълна сила. Запътваме се към порт Есофе, защото имаме едночасов круиз с кораб по река Сена. Просто нямаме търпение да отидем вече. Първо, преди да стане цялото това нещо, сме към някой ресторанче там, за да мога да хапнем нещо, да пинем и след това да се насладиме както си му трябва на круиза. Нали не ми е густо? Какво става, бе? Чакай, че се видя много такова заден. За първи път се качвам на ферибот и сега ще правим обиколка на река Сена, нали? Аз Сиена си го казвам, няма проблем. Трябва да тръгнем от тук и сме само напред. Сме Айфелата. Дали не ми е добре? Даже ми е супер, мога да кажа. Днес като цяло е един много продуктивен ден и ми е много добре. И сега с бебето се надяваме всичко да е 6, нали? Не е лошо. Сефе!
Както виждате, почти приключи нашето пътуване с корабчето. Имам доста клипчета. Ето пак сме на Айфелата кула. Сега ще пробваме да се качим поне до втория етаж на Айфелата кула. Оттам нататък ще го мислим. Ще ходим да хапнем някъде и се прибираме, защото утре ни е полета обратно за Дъблин. Много ми е готино в Ширин. Пряко включване от слизането от корабчето и сега хоп! Ще се качваме. Ще пробваме. Не е сигурно. Като цяло първите ми впечатления за Париж са баси якото, брат. Само искам тук да попитам госпожицата. Здравейте, мадам. Да, с цигарката, няма проблем. Не, шегувам се, пиши си. Така, първо, успях ли да така че аз на кораба? Да. Показах ли, че няма страшно? Спечелих ли? Да. Мерси. Много яко. Сега ще се запътим към хулата, за да видим дали ще може да се качим. И с това ще отидем да хапнем. Мисля, че го казах по-рано. Вече след това възнамеряваме да се прибереме, да си почиваме. Защото положението е, почнахме да се уморяваме. Косата е супер. Много яко. Просто това ще е един от рождените ми дни, които сигурно ще помня до живот. Принципно не празнувам рождени дни. Е много... в смисъл за мен не е присъщо да празнувам, но този брутален. Не знам, но очите не ми стигат. Очите не ми стигат. Майко! Да съм по Айфелата кула. Право! Ще ревна. Точно, намираме се, по-скоро. Точно на метри от кулата, да не кажа под нея даже. Да. И сега чакаме. В момента сме на опашка, която не е никак малка. И чакаме да си вземем билети, за да може да се качим догоре. Поне до втория етаж, който е тук някъде. Скачам поне догоре, да може да отпиша, че съм се качил до втория етаж. Така, супер ми е развълнувано и просто нямам търпение. Взехме и билетите и сега отиваме там горе. Броени метри и се качваме. Аз съм в Айфелата кула, не знам, ама много ми е хърби. Чакаме на ескалатора. Ще влизаме. В асансьора сме, Бебето умира тук от страх. Косата. Сега сме вече на втория етаж, като цяло. Ще разгледаме. Бебе, как се чувстваш? Страшно ти е малко, май. Ама виж, его на Айфелата кула си. Тук е малко вятър. Става и триумфалната арка. Олимпийските игри. Хората дават по 100 евро. Аз давах само 22. Уникално просто. Впечатления от горе. Първо малко е страшничко с асансьора. В първите моменти
така хващам много сериозно шубето, ама след това няма проблем. Вече като се качиш горе, знаеш, че имаш желязо под краката си, то не е... Основите са плътни, но това, на което си стъпил, е някаква ламаринка, която дали има 1 сантиметър. Просто много готино. Заслужава си всеки 1 лев. Като цяло във Франция си заслужава всеки 1 лев. За да дойдеш, да видиш, да усетиш самата емоция и да усетиш това цялото нещо, да се почувстваш като хората. Да, ние случихме Олимпийските игри, случихме това да е фраш с туристи, но то и без това е, но просто изживяването е върха. Както казах, заслужава си всяко 1 евро, всеки 1 лев, без значение каква валута. И препоръчвам да дойдете. You will have a problem for a movie, how to film it? Film not have a problem? Как се чувствате, мадам? Любил. Така е. Така е. Срещу кулата рисуват ни. Вече рисуват от този господин. Sorry, buddy, what's his name? Oli. How? Oli. Oli. Are we ready? And then look how I do a caricature. 1, 2, and then 1, go. Very beautiful, eh? Yeah. Isso. Така го. Много яко. Прибрахме се, даже вече нямам и спомен в колко излезнахме. Часа е 12 и сме капнали направо. Деца вика, ни се диша. И сега направо лягаме, утре за закуска и тръгваме обратно към Дъблин.